Да. Слушайте внимателно, отговаряте с тези палчета нагоре и надолу. Заправил съм го и не съм го правил. Внимавайте много. Правил ли си бавен секс в бърз влак? Не. Бавен секс в бърз влак? Наистина ли? Да. Наистина. Къде се заключи? Ами, ти можеш да си купиш цяло такова. Спално. Спално. То било добре даже сега казват. Да. Реновирано. А тези, които не са за българа, са добре, обръщаме нещата и за, просто за да изчистим цялата ситуация. Правил ли си бърз секс в бавен влак? Да. Ти по влакове просто не съм правила секс във влак. Да, ясно. Добре. Просто за, просто за едно пътуване и да. Всичко направи. Да. Добре. Скачал ли си гол в басейн с облечени? Да. Гордол. Не! Само и да, аз си изложи. Е срам. Не, щях да си кажа. Аз, добре. Не. Така, внимавайте. Пишкал ли си топло в студена нощ? Естествено. Но, но сега. И много важно, не ясте жълтия сняг. Да, да. Добре. Сега внимавайте, върнете си спомените и отговаряте често. Виждал ли си бяло дупе на черен чаршаф? Чаршафа, що е черен? Защото е сатенен. Какъв е? Цвета ли? Еми да. Е, добре, да. Виждала съм бели дупата, но не на черни чаршафи. Ооо, супер. И сега много важно. Но, обаче не обичам сатен. Така, виждал ли си... Виждал ли си... Припотява човек там. Много се какво? Припотявал се. Припотява се? Да. Добре, добре. Виждал ли си черно дупе в бял чаршаф? Ужас. Не мога да говоря. Добре. Отговори, не. Отговори, моля те. О, колко обичам това предаване. О, колко е добро. Добре, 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 добре. Слушайте. Така. Става все по-добро. Така е. Правил ли си голяма любов с малко гадже? Разбирайте си малко както искате. Ниско, по-маничко, изобщо важното е да... Сигурно да, то... Да! Малко, малко. Малко? Слушай, какво значи малко обаче да дефинираме? Може и нисичка да е, може и малко да е като по-малко като години. А говорим чисто физически? Да. Ти отново ли държиш на нето? О, да. Е, всички ли сте били големи, високи? Не, просто не са били малки. Добре, добре. Продължавам. Имал ли си горчив опит със сладко гадже? Да. Добре е зи лоши гадже. Оставили ли са те на сухо в дъждовна нощ? Не. Да? Така, и сега внимайте. Имал ли си богато гадже с беден опит? Да. Аз отговоря нещо, не разбирам. Не. Добре. Но имаше едно чудо известно. Имаше си. Имаше едно известно чудо. Пръцкал ли си шумно в тиха стая? Има ли значение дали си бил сам или не? Да, точно. Не, няма никакво значение. Естествено. Нека да бъдем честни. Толкова не си пръцнеш сам. Да. Правим. Добре. Добре. Аз се сетих за Йоско Сърчеджиев. Имаше моноспектакъл. И беше много забавен той на този моноспектакъл. Леко така е хубаво. В една тишина, в една пауза. Леко е... Тръпнал. И след това се опитам, вика, с някакви столове, вика, се опитам да покажа, че все едно стола било, че масата, вика, аз докато се опитам, той вече отдавна си смърди. И не става, да. И сега все пак да видим, да завършим този букет от въпроси достоинство. Да. Достоинство трябва да завършим. Скъп човек, подарявал ли ти е евтин подарък? Не. Не. Не, то и най-евтиният подарък. Добре, ето, благодаря ви.